Здравейте, Доброхране, с вкусна рецепта за сезонен крем. Сезонен през есента. Ще го направим от 3 парчета тиква, 4 форми, малко, съвсем малко канела и повече рошков. Взел съм и вода, защото тя ще ни помогне при меленето, понеже без нея трудно ще се справим. Сега като начало нарязвам тиквата, ще я нарежа на по-малки парчета, за да е необходимо по-малко вода за смилането. Така. Разбира се, хубаво е тиквата да е сладка и ароматна. Така, нарязвам я. Добавям брашното от рошков, канелата, формите, на които, разбира се, съм махнал костилките. Така, готово. Следва да затворим блендера, а малко вода да сложа. Още от сега ще е необходима. Така. Ако не стигне, ще сложа още. И сега блендираме. Има нужда от още малко вода. Готово. Кремът е ароматен, готов. Сладък и много вкусен. А сега ще ви покажа каква е консистенцията му. Така. Гъст е, но разбира се, това зависи от уреда, с който го правите. Този блендер има бутало и с бутало мога да го направя още по-гъст, но избрах този начин да ви покажа как става и без бутало. Така няма да го досипвам целия, защото ще излезе. Ще взема една лъжица. След като е готов, по желание може да добавите, само ако решите, към цялата смес една лъжица сусамов тахан и да объркате на ръка или орехи, едро смляни орехи. Също да объркате или само отгоре да украсите, става много хубаво. Това е рецептата, надявам се да ви е била интересна. Сега е сезона на тиквите, съвсем актуална е. Всичко най-добро, до нови срещи и хубава есен!